По-лесно е. Ей, това балсам за тело. Чудеса прави. Северен ти действа балсам за тело, май. Абе, действа. Точно така е. Вижте. Десната ръка, като си е спинал с левата, се подпри само. Да. На скалата самата. Най-много се излупам. Нещо не мога, аз се чува дали отдолу да не мина. Седи си как си. Левия крак, десния, т.е. ти си падя там. Да. Левата ръка подпри си тук отдолу на скалата. Така нещо. Подпри си и изтласкай. Така. Бря. Могло? Могло, значи. Значи още балсам ще ми трябва. Балсам още. Ето тук на сърдата. Супер! Ело да го стимаме млекото за тело. Така да увисна малко. Супер! Чай да много да не разчитам, че... Няма какво да се случи. Нали знаете, страх лозе паси. Така е. Виж тук. Млеко за тело. Така. И не е тоалетно мляко. Някой да не си помисли. Добри! Изпускаш млекото. Млекото. Млеко. Словенско млеко. Ще го донеса и до там. Нека да пине групата и ще изтърча до тебе. На здраве. Това е за вътрешен масаж. Обаче имаме ниво в стъклена бутилка сега. Как? Те само вира... Не, чакай само секунда да ти закоча ръчката. И до нас стигна бай добри. Може да свърши път. Може дека да свърши, аз за това съм готела да свърши. Краси, искаш ли малко и ти да поснимаш? Да вляза в кадро. Трябва да взема каската обаче. Моля? Трябва да ти взема каската. Така ли? Да. Искате на мляко? А моята каска къде е? На главата. Чача, аз съм взема. Впрочем, то каска не ми трябва, така че. Ако искаш, ще вземаш, ще поснимам, дай. То само шапката ми Чакай трябва. само спри да преместим млекото. Само да... Саче. Ще нагласиме нещата. Охо. Чабаджик. Така, готова си? Добре. Така, ела насам да ни... Да не вейна. Да. Ми откупиш си я само отдолу и ми я... Вътре ще само скрутиш, да.